telly. Something wrong with the telly, mate. Give it a whack, mate. Who's that? Did you miss me? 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 Историята, която ще чуете днес, не е просто разказ. Това е ужасяващ пример за това как едно обикновено приключение може да се превърне в трагедия. Джон Джонс беше млад баща, лекар и човек с любов към изследванията. Неговата съдба в пещерата Нути-Пути ще ви накара да си зададете въпроса: какво бих направил аз, ако попадна в такъв капан? Нека се върнем към онзи съдбоносен ден през 2009 година. Джон Джонс е на 26 години, отдаден на семейството си с малка дъщеря и още едно бебе на път. Той е любител на пещерите от дете, когато с баща си и брат си често изследват дълбините на природата. След дълга пауза от това хоби, Джон решава, че е време отново да опита. На 24 ноември 2009 година, в деня преди Денят на благодарността, Джон и брат му Джош решават да посетят Нути-Пути, популярна пещера в Юта, известна със своите тесни и сложни проходи. Компанията им включва още 8 души, приятели и роднини. Целта им е да прекарат време заедно, изследвайки по-безопасните части на пещерата. Никой не подозира как ще завърши това пътешествие. В 18 часа същия ден групата влиза в пещерата, въоръжена с фенери и минимално оборудване. Атмосферата е весела, с разговори и шеги. В началото всичко върви по план. След около час в пещерата те достигат до част, наречена Голямото спускане, където проходите стават все по-стръмни и тесни. Джон и Джош водят групата, използвайки спомени от по-ранни посещения. Докато разглеждат по-широките части, Джон вижда тесен тунел, който му се струва познат. Той вярва, че това е проходът, водещ към родилният канал, участък, който е известен с изключителната си теснота. Джош се опитва да го разубеди, но Джон е уверен в себе си и решава да влезе. Джон влиза с главата напред в тунела. Пространството става все по-тясно, докато той не осъзнава, че е сбъркал. Опитва да се върне назад, но вместо това се плъзга по-дълбоко в тесния проход. Джон пропада 2 метра в тесният проход и тялото му застава под 70 градусов ъгъл, като главата му сочи надолу. Ширината на дупката, в която той попада, е малко над 40 см. Гърдите му са притиснати, а ръцете са около тялото му. След като пропада, започва да търси брат си и вика за помощ. Инсталирана е система, чрез която през цялото време Джон комуникира с съпругата си. Тя през цялото време му вдъхва надежда и му казва колко много го обича. Брат му го намира по гласа и се опитва да го издърпа, като връзва своите крака за неговите, но всяко движение изглежда само влошава ситуацията. Джон започва да усеща натиска върху дробовете си, а пещерата се изпълва с мъртвешка тишина. След като Джон е окончателно заклещен, брат му и останалите осъзнават сериозността на ситуацията. Групата прави спешно обаждане до местната служба за спасителни операции. Те описват позицията на Джон, но също така предупреждават, че проходът е изключително тесен. Първоначалната надежда е, че екипът ще може да го извади бързо, но дълбочината и сложността на пещерата ги правят предпазливи. В този момент Джон все още е в съзнание и успокоява брат си, но напрежението се покачва. Първите спасителни екипи пристигат на място, носейки въжета, макари и специализирано оборудване. След като оглеждат ситуацията, те осъзнават, че проходът, в който Джон е заклещен, не е обикновен. Той е един от най-тесните и трудни, които някога са срещали.
Започват първите опити да поставят макари, които да изтеглят Джон нагоре, но пространството около него е твърде ограничено. Екипите разбират, че ще трябва да копаят внимателно и ръчно, за да създадат повече място. Въпреки напрегнатата ситуация, те се опитват да поддържат комуникация с Джон, който все още е контактен. След часове на инсталиране на въжета и макари, екипът успява да закрепи първата система за изтегляне с лебедка. Джон е леко повдигнат, около 30 см нагоре, което дава на всички надежда. Въпреки това, напрежението върху въжетата е твърде голямо и те се скъсват, което води до внезапно падане на Джон обратно в същото положение. След като въжето се къса, една от макарите удря по главата един от доброволците. Този момент е съкрушителен за спасителите, но те не спират да се отказват. Дълбочината, на която Джон пропада, е малко над 30 метра под нивото на земята. Един от другите доброволци влиза в тесният проход, за да провери състоянието на Джон и да му вдъхне кураж. В 7 сутринта на следващия ден Джон е вече над 12 часа заклещен с главата надолу. Това положение създава огромно натоварване върху сърдечно-съдовата му система, а кръвта започва да се натрупва в мозъка. Спасителите се борят с засилваща се паника. Времето изтича, а възможностите за маневриране стават все по-ограничени. Въпреки това, Джон остава контактен, макар и слабо, и отговаря на въпросите им. Екипът започва да мисли за по-радикални решения, като пробиване на част от скалата, но това е рисковано и може да влоши положението. Около 10 сутринта към пещерата пристигат допълнителни спасители, включително експерти по операции в тесни пространства. Сформира се нов план за използване на специални пневматични инструменти, които могат да разширят прохода. Междувременно спасителите продължават да говорят с Джон, който им споделя мисли за семейството си. Един от екипа му разказва истории за своите собствени деца, за да го окуражи. Джон обаче започва да показва признаци на умора и объркване. В 2 следобед спасителите успяват да достигнат до краката на Джон и да ги обезопасят с нова система от въжета. Този път всичко изглежда обещаващо, но Джон вече е изключително изтощен. Той говори с тих глас, като споделя, че обича съпругата си Емили и дъщеря си. Това е последният път, когато спасителите успяват да говорят с него. След това той губи съзнание, вероятно поради липса на кислород и кръвообращение. Около 18 часа на следващия ден екипите продължават да се опитват да премахнат част от скалата около Джон, но времето работи срещу тях. Те вече знаят, че той е в критично състояние. Тялото му не реагира, но те все още продължават да се надяват на чудо. Един от спасителите предлага да се използва хидравличен крик, за да разшири прохода, но това е рисковано и изисква допълнително време. Напрежението в лагера е огромно, а семейството на Джон чака отвън, молейки се за добри новини. 30 минути след полунощие и тогава е обявена смъртта на Джон Джонс. След над 24 часа в пещерата, Джон Джонс е обявен за мъртъв. Спасителите са принудени да прекратят операцията, тъй като положението му е вече необратимо. Тялото му остава заклещено в нути-пути, тъй като изваждането му би застрашило живота на екипите. Семейството му е уведомено, а пещерата по-късно е окончателно запечатана, за да предотврати нови трагедии. Семейството му е уведомено, а пещерата по-късно е окончателно запечатана с бетон, за да предотврати нови трагедии. Историята на Джон Джонс е едновременно трагична и поучителна. Тя е напомняне за това колко крехък е човешкият живот и как дори най-малките решения могат да имат съдбоносни последици. Нути-пути, която някога беше популярна дестинация за любители на пещери, се превърна в негов вечен дом. Място, което ще остане символ на смелост, но и на неуморимите рискове, които крие природата.
Спасителната операция, в която участваха над 50 души, показа изключителна решителност, състрадание и екипна работа. Въпреки неуспеха да спасят Джон, тези хора рискуваха собствените си животи в опит да му дадат още една възможност за живот. Пещерата беше запечатана завинаги, за да предотврати нови трагедии, но историята на Джон продължава да живее. Тя не е само предупреждение за опасностите на спелеологията, но и повод да се замислим за ценността на живота и за моментите, които често приемаме за даденост. Неговата съдба трогна милиони по света и остави отпечатък върху любителите на пещерите. Джон Джоунс беше обикновен човек, който търсеше приключение, но се превърна в пример за това как дори смелите могат да бъдат надвити от природата. Въпреки трагичният изход, нека помним историята му с уважение и състрадание. Тази история ни напомня, че независимо от страха, болката или загубата, важно е да ценим живота си и да се грижим за близките. Затова, преди да се впуснем в ново предизвикателство, трябва да бъдем подготвени, внимателни и да не забравяме, че природата не прощава грешките. Ако харесвате страшни истории и не се страхувате, абонирайте се. Ако искате да чуете вашата история, последвайте инструкциите в описанието.